Богородице, Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословена Ти. Аз съм отец Недялко Калинов. Родителите са ми от едно село в Родопите, Орехово, и там съм израсъл до 14 години съм учил. След това избрах да уча химически техникум в град Димитровград. В София ме приеха и започнах да следвам след казармата химия. В средата на януари 1991 година, по време на сесията ми в химическия институт, получих глас, не в физическия смисъл, от Бога, и Господ ми каза: остави неорганичната химия на страна. Аз съм възпитан в православно семейство. Като ученик си спазвах постите и така Христос не ми е бил далече, тогава, след като прочетох за 2 дни 4 Евангелия, казах на родителите ми: до тук беше със следването ми. И от химията на елементите аз се занимавам с химията на душата, което ако бях тръгнал по другия път, сигурно щях да бъда също добър християнин в някоя друга наука, но нещо щеше да липсва от мен, нямаше да бъда аз. Тоест самата моя природа, аз се разбрах защо съм роден на този свят, да изпълнявам именно точно Божията мисия. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. Понеже се занимавах малко с политика и видях, че това не е моят свят, и видях, че в политиката има много неща, които не отговорят на моите виждания за живота, на моята ценностна система, за отношението ми към самия себе си, към хората, към света. Не се чувствах добре и през 1998 година дойдох да специализирам в Германия. Едно от образованията, последното, което го имаме, е социален педагог и се занимавам с социална дейност. Така че това е моята работа от 15 години допълнително в Каритас, миграционната служба. Двете дейности не са много далече една от друга. Ние сме в храма, намираме се в храма, но има хора, които идват, още които не са чули за Бога или са чули, но не са го изживяли. Съм имал изповед по 3 часа. Аз мога да си легна 3 часа по-късно, но той човек, който е дошъл и казва: аз не виждам смисъл от живота, и като си тръгне да ви каже: аз виждам смисъл от живота, тези 3 часа са нищо, те са. Църковният храм е част от родината. Независимо от коя държава са, от един друг свят влизат в храма и виждат православния храм с иконите, чуват богослужението, светата литургия, възхваляването на Бога, благодарността към Бога на български език. Това е част от нашата държава и затова храм винаги е и място за социални контакти. Ако ние си носим със себе си тази идентичност, българският език, българската култура, православната вяра, с която сме закърмени, обичаите, традициите, празниците българските, ние не можем толкова лесно да се загубим. България винаги ми липсва и цената, която плащаме, че сме тук, е именно тази носталгия. Много хора казват: да, свикнах вече, да, в Германия. Аз също съм свикнал и съм се интегрирал. Може би сега ще стане, че повече от половината от живота ми съм живял в Германия, но България ми е била винаги в сърцето. Тук е лесно в Германия, защото България може на много места да се види. Тоест в български магазин, в българските училища, в българските дружества, в танцовите състави, навсякъде може да се види българи. Българското консулство, докато въпреки всичко не е същото, природата не може тук да я докараме. Няма как да стане. Именно точно това ми липсва Родопите, разходката, защото моят баща беше, царство му небесно, беше краевед, писател, историк. В София имаше възможност той да прави кариера, но каза: камъка си тежи на мястото, и се върна и се остана и в Орехово. Не живеехме в София,
една голяма част от този корен е и в мен. Тя е останала там, няма как да изчезне. Аз имам 2 дъщери, те са вече пълнолетни, големи са, студентки. Ние всички родители имаме една много важна задача да направим нашите деца човеци, защото Бог ни ги е дал. И имаме голяма отговорност. Така че това е била моята мисия, не да им дам само образованието. Защото образованието е важно, но най-важното е да направим човека, защото ако ние имаме много висше образование и сме много образовани, а пък като стойността като човек ни е много малка, това нищо не ни допринася. Както и обратното. Обратното, ние може да имаме нормално образование, обикновено, а като човеци да сме духовно много по-богати, това е по-важно да сме близо до Бога. Моето желание е, когато се пенсионирам, и да си имам, къде ще бъде, не мога да кажа, дали в България или тук, една малка къщичка в планината, в едно много тихо, спокойно село, с един кон. Аз имам много слабост към конете, още от дете, така че да си имам спокойствието и да имам повече време за себе си, за природата, за разходки с природата и повече време за четене и за писане. Недялко Йорданов издаде 6 диска с неговите песни. Това е най-голямото богатство, което той беше тук и той, нали, с подпис, с автограф тогава ги взехме. Като ги слушам, цялата философия на живота са в неговите песни ги описал. Има един диск, който е за селото, за малката къщичка на селото и той каза, искам една маса и един бял лист. И това е за него смисъл и щастието на живота. Това е най-голямото богатство, да имаме една маса и един бял лист, малка за къщичка и уникални са тези. Те са изпълнени с толкова мъдрост, с толкова дълбока мъдрост житейска и радост, и философия неговите поезия, и вече и песните. И зато и си ги слушам много често и чакам годините, когато ще станат реалност. Света, в който живеем, е много пълен с изкушения и с опасности, душевни опасности. Ние сме загубили същността, кое е важното от живота. Забравили сме за Бога, забравили сме да се радваме, забравили сме на едно кокиченце в градината да се радваме, докато дойде. Аз сме се залисали с други неща, които ни задушават и ни потъваме и после и главата ни няма. И затова искам да кажа на сегашното поколение, на тези, които са където и да са, обръщайте внимание на важните неща. Какво е смисъл на живота? Дните са ни подобрени. Бог ни ги е дал, Бог ни е подарил повече, отколкото именно всичко. Слънцето, природата, Той ни го е дал и казал, радвайте се, не правете неща лоши. Ако сме здрави телесно, а душата ни страда, душата е болна, човек е нищо. А пък ако сме с пастунче, да ни боли тук-там, а пък душата да е бодра, дори и ако не довиждаме, не дочуваме нещо, ако има радост в Христос, тогава сме пълноценни. Това е, ние много често си върдим на душата, най-лошото, че не виждаме къде кърви. Можем да се спасим, това е. Бог ни е дал достатъчно, където и да сме, да вярваме в Бога и да действаме.